Да, аз не съм в политиката, по-добре ще направя, отколкото другите, които ме направиха. Нищо. Какво, като министър ли? На, да, да. На социален министър? Да. Спокойно би станал. Да. Благодаря. Защото вече доста години мога да ви кажа, защо медиите не обиколят в България за хора с увреждания. Живеят сираци на хората на гръба на хората с увреждания. Между 400 хора с увреждания живеят е така на последните етажи и гледат през прозорците. Защо не го направят да видят как се живее между обществото? Добре, Бойко, що не го направи? Исках това да попитам. Бойко го можеше да го направи, но не натиснаха го много. Кой? Политически дейности. Подривната дейност. БСП, ДПС. Разбира се, подривната дейност. За да не оправи живота на сираците. Да. Защо? Къде са финансирани? Искам да кажа къде са финансираните за защитените жилища в България. Отвориха защитени жилища за програма от Европейския съюз. Няма ги парите. Къде отидоха? Това са милиарди. А къде отиде времето, което трябваше да оправи, къде отидат парите? Подриваха го тук. Вие спомните ли си как се заканваше, че със социални протести ще се стартират сезона? Това Станишев ли го каза? Каза го. Да. Да, товарищ Станишев. Е, си не шибай. Демокрацията в България. Компот. Това е едно. Второ. Трябва да знаете едно. Никога няма да простат олигарсите на Путин. Кой го развали? Политиката на антиимпериалиста Бонг. Значи го развалиха цялата политическа дейност на хора, които имаха тази власт и можеше да го оправят на това положение. Сега, искаме Бойко! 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 Обясните, защо сте днес тук? Днеска сме тук и празнуваме оставката на правителството. Празнувате оставката на правителството? Да, разбира се, да. Ако ли сте разбрали, тук има хора, които се радват за оставката на правителството. А вие радвате ли се? Да, разбира се. Аз не съм от тези хора, които са държавни служители общински в момента, 30 човека. Аз съм от другите хора, които са хиляди. Това е. Там го подкрепяте, нали? Да, подкрепям го. Защо? Защото го харесвам. Защото направи сумати неща за тая държава. Какво, например? Какво е направил? Вие не знаете ли? Какво ви впечатли вас? Няма да ви кажа какво ми е. Всичко, което е направил за държавата е добре. Какво искате да се върне Станишев? Или Волен Сидеров? Или кой? Или Иван Костов? Ние ви питаме защо вие сте тук. Тук съм, защото го харесвам Бойко. Защото е машкар и защото държавата е добре. А какво според вас трябва да се случи? Бойко да си прибере, да си върне оставката и да се върне. Защото викате какво е направил Бойко. Погледнете София. Колко неща се случиха в София? Погледнете в Бургас. Погледнете пътищата, автомагистрала Тракия. За автомагистрала Люлин. Вярно. Метрото погледнете. Не ли точно за 3 години да е върнал всичките фондове? Младите, за какво да бягаме вънка, като можем да бъдем в България? Кажете. Колко време ще седите тук? Защо трябва да бягаме? Като един премия, една политическа група се бори точно за младите. Седалището е в България. Вместо преход към пазарна икономика, имаме още по-уродлив, престъпен и деградивен неокомунизъм. Педата на тази система, наречена комунизъм в кавички, е не в идеологията, не в репресивната система, не в лагерите, не в това, че не позволяваха да се носи дълга коса, да се служат Битълс и Алабала. Бедата е в извратената и деградивна икономическа структура на държавата. На върха стоят обирджиите на мандри в България, бездарници и мързаливци, които от 1000 човека станаха 1 милион, най-малко, превърнаха държавата в една голяма мандра и в момента България има по-малко от 1 милион овце. Ами, защото не искаме да ни управлява Турция и комунисти. Аз специално за това съм тук. Аз според мен също това е по-добрата алтернатива, която след него. Най-вече за това съм тук. Крайно време народа някаква позиция да заяви и да покаже, че не е доволен от това, не е просто да седи и да се ядоси.
въпреки че според мен е излишно да се политизира така протест, който тръгна заради цените на тока и срещу ЕРП-та, но в крайна сметка може би момента е назрял за това. Общите хората нямат ясна представа защо всъщност са тези стачки, всеки отива и се стачкува за нещо си, но това е много зле, защото така като нямаме ясна позиция, става хаос.